Ако искате да станете добър грумър, първото нещо, което трябва да направите, е да си изхвърлите слънцезащитния крем. Скоро слънце няма да ви огрее. Ако искате да станете добър грумър, трябва да си подрежете ногтите до край. Онези острите, дългите неща остават в историята. Ако искате да станете добър грумър, е хубаво да нямате голяма доза гнус към животини. Ако искате да станете добър грумър, е хубаво да ходите на някакъв спорт, така да поддържате форма, защото понякога се налага да вдигате животни с размера на кон. В банята, като започне да се бори за живота, се става като два коня. Но никога не позволявайте мъжеви това да го разбере. И продължавайте да го молите да ви отваря бурканите вкъщи. Много е важно. Ако искате да станете добър грумър и ви захапе куча, аз знам, че ще ви заболи. Но не толкова, колкото стопанина, който е сигурен, че сте стресирали кучето. Извинете се. Ако искате да станете добър грумър и видите кърлеж или бълха върху куче, моля, не реагирайте както онези мацки, които като видят пая крещят до небесата. Не. Просто взимате с чипката, вадите кърлежа и му като ела тук, бе, мамин сладък, че къде си се бил, бе, гад мръсна. Вадите го и го разцепвате на 2 или на 4. Ако искате да станете добър грумър и си мислите, че имате косми в кафето, трябва да знаете, че имате и в душата. Ако искате да станете добър грумър, трябва да приемете факта, че всички стопани по фейсбук групите са по-добри грумъри от вас. Налейте чаша вино вечер. Ако искате да станете добър грумър и нормалните хора работят до 5, до 6, до 7, искам да знаете, че ако последното ви куче е спластено, вие ще работите до 12. Нали искате да станете добър грумър? Обожавам си работата. Чао и хубав ден от мен.